Здравейте, аз съм Теди и днес бих искала да споделя с вас една информация за отглеждането на орхидеи, която лично за мен беше много полезна. Когато ми подариха първата орхидея и започнах да проучвам как да се грижа за нея, повечето неща, които прочетох или ме посъветваха, бяха объркващи, а понякога напълно си противоречаха. На едни места пишеше, че орхидеята трябва да се тори един път в месеца, на други всяка седмица с поливането, а на трети, че прекомерното торене може да навреди на растението. Едни препоръчваха азотен тор, за да се компенсира по-бедния субстрат, а други тор за цъфтеж. В един момент аз наистина не знаех как да се грижа за моята орхидея. За щастие, орхидеите от род Phalaenopsis са сравнително невзискателни, затова за известно време тя се справяше добре и без особени грижи от моя страна. В момента, в който научих за календара на орхидеите, всичката информация, която бях прочела до този момент, си дойде на мястото. Истината е, че както повечето растения, въпреки че идва от тропиците, орхидеята също има годишен цикъл на развитие, който зависи от годишните сезони, температурата и продължителността на деня. През различните периоди растението има нужда от различни грижи. Календарът, който ще споделя днес с вас, се отнася за орхидеите от род Phalaenopsis. През месеците януари и февруари растението се подготвя за цъфтеж. По това време се формира цветоносното стъбло. Грижите, които трябва да полагаме за растението в този период, е укрепване на това стъбло по подходящ начин. Какво означава това? Най-декоративни са онези орхидеи, при които цветоносното стъбло формира дъговидна извивка. За да се постигне този ефект, най-високата точка на прикрепване към пръчицата трябва да бъде под най-долната пъпка. В периода на формиране на цветоносните стъбла и на цъфтежа растенията в никакъв случай не бива да се пресаждат. През месеците януари и февруари температурите са все още ниски, а продължителността на деня е малка, поради което трябва да се внимава растението да не се преполее, за да се избегне загниване на корените. През месец март е най-интензивният цъфтеж. По това време се провеждат и повечето изложения на орхидеи. Март и април е времето, когато продължителността на деня се увеличава, а температурите се покачват, поради което има нужда от по-често поливане, а цъфтежът изисква и подхранване. През месеците май и юни растенията вече са прецъфтели и могат да бъдат пресаждани. Абсолютно най-подходящия момент за това е, когато нови корени започват да нарастват от основата на растението. Това дава възможност те да се разположат правилно в новия субстрат. През месеците юли и август пресаждането вече трябва да е приключило, тъй като това е периодът на интензивен растеж. От този растеж през следващия сезон ще се формират цветоносните стъбла. Колкото повече листа формира растението, толкова по-голям е потенциалът за цъфтеж. Дългия ден, високите температури и повечето светлина изискват по-интензивно поливане, а нарастването и торене с азотен тор. През месеците септември и октомври подхранването с азотен тор и поливането трябва да се намалят, за да се даде възможност на нарасналите части на растението да озреят. По това време орхидеята вече започва да се подготвя за цъфтеж, поради което е добре да започнем да я снабдяваме с калий и фосфор под формата на тор за цъфтеж. Намаляващия ден и по-ниските температури през този период от годината са сигнали за орхидеите от род Phalaenopsis, че е време за появата на цветоносни стъбла. През месеците ноември и декември е от съществена важност да наторяваме растението с тор за цъфтеж. При интензивно подхранване
И по-ниски температури през нощта първите съцветия могат да се появят още около Коледа. Ако отглеждаме растението на топло в къщи или в отопляема оранжерия, зацъфтяването става едва към средата на февруари. Объркването по отношение на годишния цикъл на орхидеите идва от факта, че зацъфтели растения могат да се намерят в търговската мрежа през цялата година. Истината е обаче, че промишлените производители постигат този цъфтеж, като модифицират условията на отглеждане, променят температурния и светлинен режим, а доста често третират растенията с растежни регулатори и хормони. Надявам се тази информация да ви е била толкова полезна, колкото и на мен. Пожелавам ви да отгледате прекрасни орхидеи вкъщи. Хубав и усмихнат ден!